Албания започва да се развива все по-бързо, а основният фокус е върху туризма. За да привлече все повече туристи, страната рекламира усърдно всяка нейна културна ценност от богатото историческо наследство. Нека разгледаме древния град Аполония, замъка Баштова и курортното градче Вльора. На около 30 км от Дурас до устието на река Шкумбини и само на 4 км от Адриатическото крайбрежие се намира внушителният замък Баштова. Историците твърдят, че е построен от венецианците през 15 век. Особеното на тази крепост е, че тя е единствената на Балканите, построена върху нива. Местоположението му е било стратегическо. От него се е контролирала голяма територия и една от целите му може би била да задържи атаките на Османската империя срещу средновековния западен свят. Точно по долината на река Шкумбини минавал древния път Вия Егнация, който свързвал изтока и запада. Според турския пътешественик Евлия Челеби, замъкът е основан от венецианците и е превзет от турците по времето, когато Фатих Султан се насочва към албанския град Шкодра. Близкото село Баштова било център на търговията с зърно до края на 14 век. Венецианците били заинтересовани да държат в свои ръце укрепените стратегически точки по Адриатическото крайбрежие именно заради ценната стока. Така или иначе замъкът не остава дълго време под господството на венецианците. Според Челеби е завладян от турците през 1478. Замъкът има правоъгълен план с размери 60 на 90 метра, ориентиран в посока север-юг. Притежава три входа, от които все още има добре запазени археологически следи, които са поставени на северната, западната и източната стена на замъка. Четирите ъгъла и в средата на всяка стена има отбранителни кули, с изключение на западната стена. Стените са широки около 1 метър и са изградени от местен пясъчник. В наши дни са запазени две кръгли кули и една правоъгълна. Всички те по средата на стената са правоъгълни. Те са с дебелина от до 1,40 м и височина до 12 метра. Сменяме посоката и отиваме до древната Аполония. Но не тази в Гърция, а в Албания. Древният град се намира в юго-западна Албания. Очарователният пейзаж на археологическия парк е запазен в изключително непокътнато състояние. Основаването му става веднага след основаването на Епидамнус Дирахиум и бързо се превръща в един от най-известните градове в Адриатическия басейн. Многобройните паметници в първоначалните му граници представляват изключително доказателство за гръко-римската култура на града. Според преданието е основан през първата половина на 6 век преди новата ера от гръцки колонисти от Корфу и Коринт,
водени от Гилакс, който нарекал града на своето име – Гилакея. След бързото си създаване, градът променя името си на Аполония в чест на могъщия бог Аполон. Разположен е на хълмисто плато, откъдето се простира плодородната равнина на Мусакия с Адриатическо море и хълмовете на Малакастра. Руините на Аполония са открити в началото на 19 век. Градът процъфтява през 4 век като важен икономически и търговски център. С течение на времето е разширен по целия хълмист склон, ограден с голяма стена с дължина 3 км и ширина 3 метра. Славата на града привличала много личности от най-голямата империя на древния свят, като видния римски философ и оратор Цицерон, който отбелязва Аполония в своите филипики като велик и важен град. Теменос или свещената зона на града била организирана около храма на Аполон. В тази част на града са построени редица паметници. През 4 и 3 век преди новата ера са добавени гръцкият театър и Нимфеумът, паметник посветен на нимфите. По време на римския период тези райони са били увеличени с други социални сгради, като седалището на градския съвет, Одеонът, библиотеката, Триумфалната арка и храмът на Диана. След дълъг период на непрекъснато икономическо и културно развитие, Аполония запада до пълното си изоставяне през средновековния период. Културата и общото развитие на града поддържат ясен гръцки характер през цялото си съществуване. Съжителството между две различни култури и тяхното неизбежно сливане създава уникална физиономия на аполонийската култура, която превръща Аполония в един от най-важните икономически центрове на древния средиземноморски свят. Колко хубаво щеше да бъде, ако вместо фотосесии на булки, можем да върнем времето назад и да видим как са живели древните хора на Аполония. Древните постройки са изключително привлекателни за фотосесии. Тук снимат модели за списания, провеждат се много ревюта, фестивали и други културни мероприятия. От древна Аполония се пренасяме към Влора, Влора или Валона, второто по големина пристанище в Албания, което се намира на 135 км от столицата Тирана. За албанците градът е перлата на албанските курорти. Влора е едно от най-известните места на Албанската ривиера. Бреговете на града се къпят едновременно от Адриатическо и Йонийско море. Влора се намира в юго-западния крайбрежен регион на Албания, в южния край на Адриатическо море и северната част на Йонийско море. Наоколо е пълно с маслинови насъждения, а от един от най-старите сортове маслини в Европа се произвежда един от най-добрите зехтини в страната. Влора получава повече слънчеви часове от всеки друг регион на Албания, средно над 2000 слънчеви часа годишно. Влора притежава единствения полуостров в Албания, който се казва Карабурун. Средиземноморският климат с горещо и сухо лято превръща плажовете на Албанската ривиера в желано място за ваканция. По крайбрежието са подредени редица луксозни хотели, ресторанти и барове, които допълват красивите плажове на Албанската ривиера.
В града се намират замъци, джамии, църкви, музеи и други паметници, които можем да разгледаме докато сме в района. Градът преживява един от най-важните исторически моменти на 28 ноември 1912 година, когато е домакин на Първото национално събрание на Албания, което обявява независимостта на страната от османското владичество. Нашите приключения продължават. Гледайте предаването ни всяка събота и неделя от 12:45 само по Евронюс България.